Не, тук беше пещерата, не съм го снимал, но тук беше пещерата надолу. Обаче го закопахме и щоките. Върнахме се. Новото е тук, че ще направихме и щоките. Чисто гледаме на нещо. И така само да легна. Стоп, винаги не е нощ. Нямам стрижка. Общи милости. Щупи ли нещо? Трамвай. Чукай да отиша. Той е в пещера. Чукайте. Опа. А, семе. Опа. Не, нещо не мина. Опа, опа. Спри да чупиш. Почни да чупиш. Опа, добре, дръпни се, ако може. О, често искам да се махнеш. Те му трябва да ударя, няма да. Их, добре. Стой там. Няма ли нещо? Значи ще направя един хляб. Те са тук над праши изминава. От тук ще мина. Обаче ми затихлявам бутва ми малко. Ето там горе също имам нещо и показвам. Има много неща, само един епизод бях снимал на това. Стрим шоу. Ето, не съм го правила с Игнат. Правиш тук пътечка, но не. Някой, както виждате, само се. Тук с камък. Той пръскам. Просто сигурно не се знае. Така, а. Добре. Не знам какво е това. Но това ще скачам в водата. Това е замък, конюшна,
където има и кошки, там има ферма и един енд портал, който не работи. Не, ю! Добре, направо бомбачък. Изчакайте само да се качам. Какво? Там какво има? Ти там за първи път го виждам, добре. Тук е конюшата. Няма минаване. Добре, ето го замъка. Само с влакче може да се мини. Което не знам откъде сега ще го взема. И релсите после ще кажа къде отива. У-ху! Сега ще мога да легна в леглото. Така. Избърной. Ще си направя сам. А тук трябва да имам. Не. Но имам яки. А, да. Спомня си откъде съм. Добре. Аз спомням как се правиш. Ето. Ще направя. Но е, са. Значи 5. Добре. Първо ще легна. Само че тази котка да ми прича. Първо намерихме вълк. Тоест от вълка се прави кучето в Майнкрафт. И го намерихме. Ам после намерихме той сега. Там ще се кача. Той после мисля да го правили малък джампштейн. Няма такова нещо. Така. Сега ще играем. Оф, защо казах ще играем, щом вече сме започнали. Аз съм започнал. Добре. Къде има нормални релс? Ето тук вече има. Добре. Така се влиза вече, защото да не могат да влизат те с лошите. Например, зомбита. Само паяците. Кулите може от тук. А, тук що няма стълба? Ама на другите имат стълби, ето, като тази. Не знам какво правя тук на клипчето, обаче ще го спра. Намаля по-точно. Добре. И ще видите къде ме води. Ето тук сигнат направихме и дори още не може да влизат тени. Защото нали не може да отварят врати. Така. И ето така стоят те. Не могат да влязат. И паяци не може да влязе никой. Ако е отворена, някой е забрал вече, може да влезе и крипър. Аз тук за по-сигурно ще ги сложа. Така. Е, сега се връщам, хора. И чао от мен. Бай-бай. Уууу.